Пирим в ролята на абсолютно явния фаворит преди тази среща. Добруджа обаче ще опитва да обори прогнозите, макар че още в ранните минути Пирин се оказва напред в резултата. Антон Карачанаков след има няма 40 секунди прави така, че Пирин вече води срещу Добруджа. Мечтано начало за Пирин и ето как. Не беше изминала и една минута, дами и господа, а лидера във втора професионална лига успява да отключи отбраната на Добруджа. Пирин 1, Добруджа 0.